Кюстендил отново бе домакин на кръг от българският автомобилен шампионат по планинско изкачване. Рали Осо Голо събра най-добрите пилоти на България и предложи незабравими емоции за зрителите край трасето. Общо 36 автомобила взеха участие в надпреварата, която за поредна година се организира от Благоевградският клуб Диамо със съдействието на община Кюстендил. Има много хубаво настроение. Радваме се, че състезанието предизвика участието на 36 състезателя от България. Единствено съжалявам, че заради цялата пандемия не успяха да дойдат наши редовни гости от Гърция и от Македония, но пак ще направим всичко възможно да се получи един празник. Тук ли е целият автомобилен елит на България? Абсолютно. Радваме това, че в тази дисциплина планинско изкачване и то днес на планинско Осо Голо Кюстендил има много добри изявени рали състезатели, като Антон Титов, Мирослав със Шкодата. Това трасе предизвиква състезатели от други дисциплини да настроят автомобилите си, да поддържат форма, да направят една добра тренировка. Победител в планинско Осо Голо стана Мирослав Ангелов от Мегаспорт Рейсинг. В първият манш на трасето с дължина 5 км и 36 завоя най-бързо време даде Васко Важаров с Opel Astra от освободеният клас HC1, следван от Любен Каменов с Mitsubishi Lancer. Мирослав Ангелов състезава се в клас RC2, остана трети. Един от фаворитите Пламен Камбуров с Шкода Фабия отпадна поради проблема в двигателя, а Каменов получи проблема в вторият манш, спечелен също от Важаров. След края на състезанието обаче пилотът бе дисквалифициран за използване на неразрешено гориво. Така Ангелов бе обявен за победител, а втори за него Александър Бурдинов с BMW от клас HC2. Третият е Евелин Чапанов с Рено Клио от HC3. На трето място в същия клас остана кюстендилският пилот Васил Тодоров. Тази година имам и първи старт и познаване с колата. Конкуренцията е много силна. Нали, по-дълго протече тази година подготовката по автомобилите. Всеки пилот е подготвен на максимум. Първо каране за повечето пилоти. Едни от тях караха първи кръг планинско Шумен. Но аз за първи път стартирам през тази година. Първи в клас RC4 стана Антон Титов с Peugeot 208. В клас RC5 първи Искрен Пондев с Peugeot 106. Победата при автомобилите Лада взе Иван Кожарски.